Здравейте! В този клип ще ви покажа примерна компютърна конфигурация, с която ще ви обясня как точно да си избирате частите за компютъра, така че да съвпадат. Първоначално, първото нещо, което трябва да започнете е процесора. В случая съм избрал не много силен процесор AMD X4 FX4300. Какво трябва да гледате, когато избирате процесора? Трябва да гледате цокъла на процесора или на английски сокета. В случая процесора е с AM3 Plus сокет. И сега чуете какво означава това, какво е това AM3 Plus. Трябва да гледате дънна платка, която да е със същия сокет. Това е важно, за да може самия процесор да съвпадне, да падне в дънната платка, да може да го сложите реално, че няма просто как да стане. И след това търсите дънна платка, която е с AM3 Plus сокет. Но когато търсите дънна платка, не трябва да гледате само сокета, трябва да гледате дънната платка, колко общо RAM памет поддържа, дали има някакви вградени звукови карти, мрежови карти, всякакви такива неща, макар че повечето дънни платки вече и ги имат тези неща. Трябва да гледате колко слот има за видеокарта, трябва да видите дали има SATA 2 или SATA 3, защото SATA 3 е доста по-добър избор от SATA 2. Какво означава SATA 2 и SATA 3? Това са жаковете, слотовете, в които се включвате хард диски или SSD-то. SATA 2 е малко по-бавен на той на 3 гигабайта в секунда, SATA 3 е по-бърз на 5 или на 6 гигабайта в секунда. След като сте избрали дънната платка, в случая аз съм избрал ASRock 980DE3, която има 2 SATA 3 интерфейса, поддържа 32 гигабайта RAM памет и е с DDR3. И след като вече сте видяли типът на паметта, който е DDR3, време да изберете RAM паметта. Тоест, трябва да изберете RAM памет, която също е DDR3. Общо взето разликата между DDR4 и DDR3 не е чак толкова много, разликата в игрите е около 2-3 фрема, което е абсолютно нищо, даже понякога няма абсолютно никаква разлика при бенчмарковете, но все пак потърсете, поинтересуйте се в интернет и вижте. Избрал съм на Kingston 8 GB DDR3. Една плочка, което е доста на оферта, защото ако си вземете още една плочка, може да ги направите на 16 GB с тази дънна платка. Тя има 4 слота за RAM памет. Също така трябва да наистина гледате слотовете. Колко слот имате за RAM памет? Ако разполагате само с 2 и дъната платка поддържа само 8 гигабайта, наистина не можете да апгрейдите за бъдеще чак толкова много. Но с този сокет можете да си вземете от FX 8000 серията, 8 ядрените процесори, може да си апгрейдите RAM памет до 32 гигабайта по-натам, което е доста на оферта. Така че, когато сгубявате компютър, мислете за апгрейда за напред. Така че да, RAM памет е 8 гигабайта. Можете след това да си вземете още RAM памет, още RAM памет, още RAM памет, още RAM памет и да ги направите 32 гигабайта, които са напълнено нужни. След това трябва да си изберете хард диск. Също така, след като вече дъното ни е с SATA 3, поддържа SATA 3, гледайте да изберете хард диск, който има SATA 3, който поддържи той SATA 3. И можете естествено и SSD да си вземете допълнително, не само SSD, естествено SSD-то. Главно се използва да се инсталирате Windows, да се пуска по-бързо, някои игри се слагат на SSD-то да зареждат по-бързо и това е общо взето. Случаят хард дискът, който съм избрал е на Seagate Barracuda 500 GB, 7200 RPM и SATA 3. Важно е наистина да изберете SATA 3, хард диск, който да върви с дъното. Иначе просто е загуба на пари, си вземете дъно с SATA 3 и да си купите хард диск с SATA 2. Това просто е глупово и естествено можете и SSD да си вземете. Но в случая просто хард диск е напълно достатъчен. 500 гигабайта, ако не сваляте целият каталог от замундата, спорно мисля, че ще ви стигне. Когато избирате видеокарта, всъщност трябва просто да изберете видеокарта, която да ви върши работа и да видите колко бита е, типа на паметта. В случая съм избрал на GeForce GTX 750 StormX оверклокната 2 GB GDDR5 128 бита и повечето от вас, които за първи път чуват тези спецификации, най-вероятно са оплашени и се чуват: "Какво по дяволите се случва, брато, какво току-що каза?" Спокойно, това е просто нормална видеокарта. Струва 216 лева. И накрая ще направим на точно изчисление на всички части и горе-долу колко ще излезам, за да видите, че можете реално сами да си купите частите и вие да си ги сгубите, или ако не разбирате някой ваш приятел да ви сгуби компютъра, и също ще ви излезе доста по-ефтино, отколкото да отидете в техномаркет и така нататък. Но видеокарта с GTX 750 наистина е доста добра и повечето съвременни игри ще ви върват съвсем спокойно. След като вече всичко това е избрано, вече всичките части са избрани, остават само две неща всъщност, може би три, зависи. Захранването. Трябва да изберете захранването. Как изберете захранването? Също сигурно ще чуете колко вата ми трябва захранване. Има всякакви сайтове в интернета, които можете да проверите. Например в NewEgg сайт има, просто си избирате вашите части, които вече сте решили да купите, цъкате ги и ще вижте горе-долу колко захранване ви трябва. Имате преди, че малко повече захранване никога не е по-зле, но ако изберете прекалено много, ще харчите прекалено много ток. Но за тази конфигурация 550 вата захранване са достатъчни. Избрал съм на Spire 550 W, 50 лева захранване, не е чак толкова скъп, някакво ще имаше на хранение, че
не съм избрал най-качественото, но fuck you, man. Последното нещо, може би, ако не включвам записвачката за DVD, за CD и така нататък, но наистина, имайте предвид, че ви трябва така записвачка, когато си инсталирате Windows, защото иначе някак, освен ако нямате преносима или от друг компютър, но те са ефтини, те са около 200 лева, така че още няма да го включвам това в конфигурацията. Може и без записвачка, ако не сте си купили порно от кварталната библиотека. И при избирането на кутията, какво трябва да гледате? Всъщност, почти нищо, почти нищо, просто трябва да видите дали достатъчно голям размер да ви побере видеокартата, като искате да гледате, какви гнезда има, дали има място, дали има вентилаторчета към нея, които върват, дали ще ви предлага хубаво охлаждане, общо взето е това. Не означава, че ако си купите кутия за 300 лева на Cooler Master, ще ви свърши много по-добра работа от кутия за 23 лева на Deluxe. Не, може да ви свърши по-добра работа, защото ще има по-добро охлаждане, но реално охлаждането, което ви трябва, е просто да държи частите на приемлива температура. Ако това го прави вашата кутия, значи са окей, не е нужно да си купувате скъпа кутия. И нека направим кратко обобщение на това, което на частите, които избрах за тази конфигурация. AMD X4FX 4300 на 3,8 GHz с AM3 Plus Socket. 122 лева. Гледам ги в момента в pazaruvay.com. Там показват от доста различни сайтове оферти, така че ако искате там можете да си изберете частите, можете от eMac, можете от всякакви различни места. Това видео не е спонсорирано, повярвайте ми. Вече говорих за тия глупости преди един-два клипа. И да, това е процесора, 122 лева. Дъната платка ASRock 980 DE3 97 лева. Палит GeForce GTX 750 Storm X, оверклокната 2 GB GDDR5 128 бита. Измори се. Е видеокартата, която е 216 лева и 86 стотинки. RAM памета е на Kingston 8 GB DDR3 на 1600 MHz частота, 61 лева и забележете 4 стотинки. Хард дискът е на Seagate Barracuda 500 GB, 81 лева. Захранването е Spire, 550 W, 50 лева, точно. И кутията, която е най-евтината, която успях да намеря, е на Deluxe, 23 лева и 96 стотинки. Общо взето, колко излизат всички тези части? Излизат около 650 лева. И ако влезнете в сайта на Техномаркет и на всякакви такива известни фирми, които продават компютри, вече готови конфигурации, ще забележите, че за 650 лева не можете да си вземете такава конфигурация. И точно това е проблема, всъщност доста хора се залъгват и преди аз така направих и си взех готова конфигурация, после съжалявах, защото готовата ми конфигурация беше много по-зле преди 2-3 години, я взех за 800 лева и е доста по-зле от това, което в момента ви показвам. Да, това в момента не е най-добрата конфигурация, която може човек да сглоби, но за тези пари според мен е наистина една добра конфигурация, на която ще вървят почти всички игри, които аз играя, честно казвам. GTA 5 ще ви върви на 1080p заради видеокартата, ще ви върви CS без никакви проблеми, ще ви върви Лигата, ще ви върви Дотата, ще ви върват общо тези игри, за които се сещам в момента. Но все пак проверете бенчмаркове на процесора, на видеокарта, съвсем по-отделно, за да видите дали фреймовете, които тази конфигурация би могла да извади, ще ви устроят. Защото някои хора биха искали да играят на 4K резолюция, на 1440p, на всичко на макс. Общо ето, това е клипа. Гледате сокета на процесора, с това гледате дъното какви неща ви предлага, избирате видеокарта, RAM памет, хард диск, захранване, кутийка и сте готови. Общо взето е това, не е нищо сложно. Надявам се клипа да ви е бил полезен и да сте научили нещо ново. Ако е така, натиснете палец настрани и си е бете майката, врато. Чао!